Сработка. Ава, другаче. Може ли да ме питам, господине? Кажи. Компютърът ваш ли? Компютърът има. Компютърът завърши. Ваш ли компютър? Компютърът завърши. Ова глава голема ли? Та е стар компютър. Я е огледиш ли какво бъде. 25 динара е. Колко години е глава компютър? Аз стало го работам. Колко години е компютър? Година? Два годишно. Що се име? Агата. Агата? Жот. Жот. Гарантия. Колко пари? Ева тука шо? Почна да си динара, ама тай... Става компютър. Тай 30 рано да е. 20, 30. По-малечко. 20, тая 30. Чакай се за дожда. Има ли дъжд? А? Дъжд има ли? А дъжд има вал вечер, как остакаш? Много ли дъжд? Само не е кем градушка. Защо не е ги градушка? Е, защо? Шо ги ти чуки? Защо? Ценим на работа. Защо не му работа? Що ми се ина? Защо ще не му работа? Може малко капичка тога на това нещо. Да по-мене ще прави ето. А не, да е така. Ава тук е спорска, а? Да си гледа спорска. Колко пари капта? А? Капта колко пари? Капата го влах! Както го вълх, си ти ли сама пееш да свахям? Но ти пееш? Земодел съм. Колко си не земоделец? Ми, откъс съм роден. Седам на 100 години, не има ли? А? Седам на 100 години, А, близко тук му не иде. А по плачам, в дано, пензурърски, да ми плава и няма не иде. Що си къде не работиш? Всичко. Що стоиш? Лозе, мозе, компир. Душа се отсъхна. Жен ли? Само с деца не може да правя, може. Оти ми вегат жените. Колко жените сме ли? Да има три деца и ти взема пензия. Безплатно и без работа. Колко жени сме ли до сега? 13. А 14 дека? Е, 14 дека кай майки им. А ге ви ще тия 13? А чак път иде. Ге ви ще се. Come on, Капел. Колко години? И 35. Осъзен света и ти ми кажеш. И аз от толкова. Мисля, че си аз. Уник, да, бе. Аз завърна града, що ги чути? Ча парявал. И колко пари вземеш? Еми, колко ги дам, толкова си имам. Не, кой е тази компютър? Мисля, бе. Айде, ще кажи друго. На кой е компютър? Не е компютър. Е, какво? Моя. Кой е моят компютър? Оливера. И ти, Джошто. А трач? И ми поздрав от Доки. Трубото дърво. И късвам. И вие ги е поздравил Близнаков. Зок, Близнаков. На мотороза. Знаеш ли Доки? Няма. Останал ти върви ли Валзина? Ааа. Как бъл? 6000. Колко кило 6000? Абе. Тогава. 18000. Прико си. Шето, 18000. Ти го падаш ли? Уля, да! Уля, бе, чуче! Уля!
Хваташ ли? Без руки. Абе, ние устрем като се разговаряме за телефона, ще се забавиш. А шо, 5 дена работа он? А да бе, ще се му разсипим телефони. Абе, много китина. А заедно ще замах и от тебе таква ли ги вземам? А как?